Пак час. Да на Wi-Fi не спре, че трябва да сваля презентацията на бавен нет. Къде ми е зарядното? Къде съм? Ти откъде си? Спокойно, човек. Аз съм от 2000-та. Слушам Линкин Парк и имам дискмен. А ти? Какво е това чудо в ръцете ти? Смартфон. Слушам игри, свалям презентации и играя. Я да видим тогава какво знаеш по история. Кога е създадена първата българска държава? Ще бъде 681 да настъпи. Къде съм? Ти коя си? Аз съм от 80-та. Какви са тия маратонки в час? И къде ти е униформата, момче? У нас такива неща нямаше. Директорът ни проверяваше всяка сутрин, а ако закъснеш марш в час на труда. Час на труда? Това не е ли някакъв мит? Нет ли? И ела да копаеш градината за училище и пак ми кажи. Добър ден! Тук ли е кабинетът по литература? Вие откъде сте? Как откъде? 65-та. Не разбирам. Къде са ви учебниците? Кредата, дъската? Ние учим с презентации. Презентации? Да ние едно време писахме по 30 листа домашна. И кога сте играли тогава? Когато свършим с рецитирането, аз съм българче. Тишина в клас. Независимо от времето, едно нещо не се е променило. Уважението към знанието и към учителя. 80 години минаха, а училището живее във всеки един от нас.